Здравейте, приятели! Аз съм Никола и днес съм гост на Dimi Bike, един страхотен магазин за вело неща и не само. Целта на днешния ни лайв е да покажем един страхотен продукт, който би ви позволил да сигнализирате своето движение в градската среда. Да, вярно е, че има много начини вашето движение, вашето появяване с вашия велосипед да бъде сигнализирано. Единият е стария. Варда, внимавай, дръпнете се. Това е отживелица. Първо е неефективно. Второ, хората може да не разберат какво точно се случва, може да оплашете някого. И всъщност да не е толкова добре. Другия метод, който е така малко по-старомоден и познат на всички всъщност, е класическият звънец. Звънкате си и хората се дърпат. В днешния натварен ден обаче, той също не е толкова ефективен, тъй като около нас винаги има много движение, много коли, много хора и може да не бъде чут. Трябва е нещо, което свири силно, издава такъв пронизителен, или както там и да се казва, каквато и да е думата, звук, за да може да ви обърнат истинско внимание и хората да се дръпнат от пътя ви, за да може да минете спокойно с вашия автомобил и да не стават, прощавайте, велосипеди, да не стават инциденти. Ето тук е тази сирена, тя е на марката Hornet, малка, компактна сирена, която сега ще демонстрираме и как се монтира на вашия велосипед, тъй като е изключително елементарно. Може да го направи и дете, буквално. Тя идва в изключително готина и практична малка опаковка. Ето е какво представлява самата сирена. А в кутийката вътре са монтажните елементи на сиренката. Нека видим какво имаме. Едно гумено коланче, което се закача на вашия велосипед. Изключително лесно. В комплекта на сирената има батерии, които ние за целта на нашето видео днес вече сме поставили вътре, но с една мъничка отверчица се развива, поставят се батериите, затваря се капачето и сте готови. Отнема 5 секунди точно. Монтира се чрез плъзгане. Секунда само. Трябва да се чуе леко штрак, цък по-скоро и кломба. И нашата тромба сирена е вече монтирана. Няма опасност да падне. Идеята на това штракване и на този тип монтаж е да може да демонтирате сирената по всяко време, когато слизате от колелото. Пръстите ми са малко по-дебели, затова не мога да се справя в момента. Но иначе е лесно. Не мога да стисна на правилното място. Сега ще го покажа точно пред камерата, за да видите. Не се изисква някакво усилие, просто се иска пръстите ви да са малко по на място. Окей. Момент. Просто го дърпам от неправилната страна, може би. Ето така. Просто го дърпам от неправилната страна. Моя е грешка. Добре, монтираме обратно. Сега, чуете се как всъщност се активира сирената, за да може да свирнете на хората, към които се приближавате. Има си второ гумено коланче, на което има и бутон. Поставяте и него по абсолютно същия елементарен начин. Много удобно за вас място, където може да поставите ръката си по време на движение, без да отделяте ръка от мястото, където тя обичайно стои, можете да го натиснете. С едно малко кабелче се свързваме с сирената. Чуваме отново цък. И сме готови. Нашата сирена е монтирана. Нека да се върнем обратно на звънеца, за да припомним този звук. А нека видим сега как нашата сирена сигнализира нашето появяване. Доста сериозна разлика, нали? Имаме малко бутонче отзад. Нека да го покажем в него. Което след натискане можем да променим сигнала. Малко сме като полицаи, малко сме като 112. Внимание, идваме! Добре. Общо взето е това. Сирената се поставя тук.
Ето го и нашето бутонче, както казахме. Ако имаме нужда да оставим нашия велосипед за кратко някъде да го закопчеем и да го оставим, както ви показах, демонтираме сирената. Отново всъщност демонстрираме дебелите ми пръсти и как не мога да демонтирам сирената, но винаги може да го махнете и от коланчето по ето този начин. Изключително елементарно, както вече казах. След това включвате отново. И сте готови. Добре, че в момента все още няма клиенти в магазина, защото ще да се побъркат. Искам да ви покажа и детските варианти, които са червен за момиченце и син за момченце. Изключително готини. Те издават различни звуци, но за тях ще направим допълнително видео, в което ще ги покажем как се монтират на детско колело, как те и светят, тъй като могат да бъдат използвани за фар. Но както казах, това ще го направим в отделно видео. Това е за сега. Това е нашето първо лайв видео за този сезон. Очаквайте много такива подобни скоро. Чао!